На среднощно заседание депутатите приеха бюджета на Здравната каса за догодина с ожесточени дебати, проверки на кворума и много смях. С промените окончателно се узаконява спорния трансфер от 340 милиона лева от касата към Здравното министерство. Премахва се и монополът на държавата в 9-членния надзорен съвет на касата, като в него влиза още един представител на синдикатите, а отпада един на държавата. Репортаж на Надежда Василева. Десетината часа дебати почти до полунощ изнервиха някои, но не изтощиха други, а спорът по изключително сериозната тема за парите на касата еволюира до неочаквани прозрения. Тона зададе Павел Шопов от Атака с изказване за левицата. А вие сте длъжна, госпожо председател, да се съобразявате с действията на партизански отряд. Отряда беше оставил политкомисар, заместник командири и една картичарка, която господин Шопов, през цялото време, госпожо председател, господин Шопов, имаше задача, моля, приканвам да към стреля, господин Шопов, да води масиран огън и да задържа противника. Предлагам да вземем решение всички изказвания на господин Павел Шопов да се предават директно по националната телевизия. Реално, че удължаването на работното време не ни действа добре. Рискуваме, да, не знам на вас как ви действа, на голяма част от хората тук не им действа добре. Като лекар ви го казвам. Колкото повече стоим тук, ще измислим нещо, дето хората не знам как ще го приемат. Не знам за националната телевизия. Не помага. Уважаеми колеги, не знам националната телевизия дали ще предава, обаче господари на ефира ще предават дълго време. Събраха материал за няколко предавания напред. Не знам кой картечар, кой Атак, кой на лудите приятел или враг. Всички ние сме потенциални пациенти, кой по-рано, кой по-късно. И левицата, и ДПС, и десните имаха своите аргументи срещу трансфера на пари от касата към Здравното министерство, които ще се превеждат за дейности, за които досега е плащала държавата. За диагностика и лечение на злокачествени заболявания и на болни с бъбречна недостатъчност, на диализно лечение, както и за осигуряване на лекарства и медицински изделия. Героите от снощи днес не изглеждаха уморени. Отляво питаха за какво е похарчен излишъкът от 455 милиона на касата. След като приеха бюджета на касата за догодина, на някои от депутатите им се стори безсмислено днес да обсъждат отчета за миналата година.